Каква дата е? Някой ще играе с тебе. Тихо бе! Датата е 20 ноември, часът е 6:15. Това е татуировка за 1 лев. Остатъка е някъде другаде. И ще бъде поставен на обектът Ралица Кирова. Затвори си очите. Добре, какво е? Затвори си очите, няма какво е. Гледа! Гледа. Не гледай, бе. Батко, много късно. Пише си, нежно да натиснем и да го намокрим с много вода. Ела сега тук. Дай направо в банята, че тук стане много мокро. Дай направо в душа отгоре. Без това трябва да се купи. Дай да почвам, дай. Сама ли се мокриш, аз ще мокря. Чухте. Духото съм ти учил. Още... Давай. Абе. Дръж сега за 30 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Не направо за броя. 9, 10, 10, 10, 12, 13, Може през това време да покажа портокалчетата. 16, туалетна. 17, 18. Това са портокалчета, но за това мисля, че са прасков. Няма да се среща нощ, ако тръгне с 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29,